Жожо, ти си първи в моето живо предаване. Гледам микрофона как работи. Може да ми кажете добър вечер. Може да кажете как се чува, чува ли се, не се ли чува. bgmisiuk.tr имаш някакъв бач, което ми подсказва, че не си за първи път тук, за което искрено много ти благодаря. Жожо, и ти си с бач, твоя бач е с двойка. И на тебе благодаря отново, че си се върнал тук в съдържанието, което произвежда един брокер. Как сте? Надявам се да сте добре. Седмицата започна, за мен е динамично, но Дейв, драго ми е, Пловдив, на прицел ми е. А, да стрелям. Казвайте, само ми задавайте тема за разговор и почваме да говорим. Само да не е за фики и за чалга. Защото там няма как да стане. Днеска не знам дали видяхте една жена, според мен от ромски произход. В коментарите споделяше информация как се е изтеглила 100 000 евро кредит, само с лична карта и трудов договор. И понякога такива хора, като говорят такива неща и ги мислят, че, мислят, че като сме от Сливен и картофите ги варим с бомби. В смисъл, наистина ли изглеждане толкова неадекватни, че да повярваме, нали, че ви дадат 200 000 евро, че е само срещу лична карта. Те пак 300, като не са и дали, добре. И се викам, нали, каква е целта, с която някой може да напише такъв тъп коментар. Защото това, нали, си е тъп коментар, откъдето да го погледнеш. Защото, нали, тя с нейния коментар нито ще спечели нещо, нито по някакъв... Задавай въпроси за кредите, ще си говорим. И в България има ограничение за кредитите, които не са обезпечени. Тоест, потребителския кредит, ти имаш някакво ограничение в лимита, който ще вземеш. Голяма част банки са на 50 000, има някакво банки на до 60 000 лева и има банки, нали, до 70-80 000 лева. Обаче, такова нещо да изтеглиш, примерно, 100 000 евро потребителски кредит, само срещу лична карта, това нещо няма как да се случи. Поне според мен. Така че и ми е интересно защо има такива дебили, ще кажа дебили, защото смисъл не знам, не мога да намеря по-блага дума, която да ги описва по-точно. Защото той пише на някакъв коментар, от неговия коментар той не може да спечели. По никакъв начин. И в същото време е възможно да обърка някой. Защото, нали, нещата, които Димитър, ако не съм ти отговорил съм на абсолютно всички мейли, ако не съм ти отговорил, пиши ми пак. На абсолютно всички мейли съм отговорил. На мейли отговарям в деня един или два пъти. На телефонно обаждане отговарям по-често, затова прекамвам всички, който има нужда, направо директно да ми звъни и оттам вече да пренасяме разговор на съобщение. Коментарите, които пишем, съдържанието, което създаваме, то оказва влияние при различните хора по един или друг начин. Тоест, информацията, която аз поделям, може да накара някои хора да предприемат действия или да не предприемат действия, само и само, нали, защото са чули някакъв източник, който са го сметнали за достоверен. И някой ще види, примерно, че тази жена е споделила, че е взела 100 000 евро, е така само с лична карта и ще си помъкне личната карта по банките и ще очаква да вземе същите пари и той. И ще изгуби времето, нали? То няма да е кой знае каква голяма загуба. Обаче, пак става въпрос, че не разбирам какъв е смисъл на подобни коментари. Така. Как се разбира едно дадено място, дали е парцел или е земеделска земя? Статута му в кадастъра, то трябва да си има статут. Това място си има статут или в общината, или в кадастралната схема на мястото. Трябва да си пише какво е предназначението му, за какво ползване е. Това ще го разберете. Николай Биволарски, поздрави на Сливен. Ники, надявам се да си приключил работния ден и фокусирано да слушаш за кредити и за имоти, да не се разсейваш, да не е успоредно да шофираш и да... Николай Биволарски ми беше колега преди 15 години в Българска армия.
така. Мазето включва ли се в общата квадратура на апартамента? Еми, в новите документи за собственост, които са след 99-та година, имаш квадратура на апартамента, имаш общи части, имаш и квадратура на складовите помещения. В старите нотариални актове имаш квадратура на имота, имаш квадратура, в смисъл имаш процент от общите части, имаш и квадратура на складовите помещения. При всички положения, тая квадратура, тя е част от квадратурата, която продаваш или купуваш. Защото сега, примерно, ако апартаментът е 90 квадрата, обаче към него, примерно аз към моя апартамент имам 12 квадрата таванско помещение и 5 квадрата мазе. Това са 17 квадрата складови помещения. Да речем, тях не може да ги прехваним на 1500 евро или на 1000 евро на квадрат, обаче тях може да ги хваним на 500 евро на квадрат. Тоест, ако имаме 95 квадрата на имота, ценообразуваме тия 95 квадрата, добавяме си примерно по 500 евро на квадрат за складовите помещения, защото те не са подарък. Някога някой ги е плащал, вие сте ги платили и като ги продавате, пак те също си имат цена. Така че, не знам дали правилно отговарям на въпроса ти. В смисъл за квадратурите. Разликата основно в старите и новите жилища е, че в старите документи за собственост на имотите, които са преди 99-та година, фигурира светлата площ. А в новите, нали, фигурират част от таваните, от стените и така нататък. Можеш ли да обясниш стъпките, ако искаш да се закупиш жилище апартамент? Иван Иванов, 21-130. Надявам се това 21-130 е номер на някое военно поделение. Шегувам се. Стъпките са прости. На първо място трябва да се изчистите всички детайли за вас. Трябва да се подредите нещата в три колонки. Колонка задължително. Кое е нещо, без което няма да направите компромис. Две спални, среден етаж, балкон. Нещата, което би било добре да ги има. Мокро помещение, баня, примерно втора, туалетна, някой се промъква зад мене. Втора туалетна, джакузи и нещата, които са мечта, нали, 50 квадрата тераса, такива неща. На първо място тези неща трябва да ги изчистим, защото благодарение на тях ние ще познаваме какъв имот търсим. На второ място трябва да отидем в банката да видим колко пари ще дадат спрямо профила ни, ако нямаме парите кеш. Защото, нали, ние хубаво си правим сметка такъв имот ще си купим, обаче ние не разполагаме с наши пари, затова отиваме в банката да питаме колко пари ще ни дадат и тогава вече налагаме парите, които имаме срещу нуждите си, които са в трите таблици. Задължително би било добре и мечта. След това, моя препоръка е да се срещнеш с професионален търговец на имоти, който да ти синтезира пазара на недвижими имоти. Тоест да разбереш за кратък период от време в кои райони, какви имоти може да намериш, на каква цена ще ги срещнеш, доколко те ще покрият твоите критерии и след това, нали, ако те не те устройват, пред какви алтернативи си изправен. След това, като преминеш през това нещо, следващата стъпка е да почнеш огледи. Като видиш имота, който си харесал, е да оставиш стоп-капър. Като стоп-капър трябва да фигурира клауза, че ако оценката на банката е недостатъчна за финансиране на този имот, това стоп-капър ще се върне. Периодът на стоп-капър трябва да е достатъчен, за да може оценителя да мине да направи оценката, тая оценка да я вкараш в банката, която ти вече си избрал и от банката да ти потвърдят, примерно, че ще отпуснат нужната сума. Защото сумата, която ти отпуска банката, е функция от твоите осигуровки, такива, в смисъл, от твоя осигурителен профил и да, ако имаш кредитна история и от имота. Тоест, възможно е те да отпуснат кредит до 100 000, обаче за този имот да ти отпуснат максимум 80. Затова е много важно тази оценка да се направи преди предварителен договор. Предварителният договор, много е важно какви клаузи фигурират в него, защото той е мини проект на нотариалния акт. И вече след предварителния договор, така да се каже, всичко е административно обслужване на сделката. Всичко сложно е до предварителния договор. Имам видеа в YouTube канала си, няма да разтеглям повече въпросите, това са най-образно казвам. Подредил съм ги по смисъл, влезе в YouTube канала ми, той го има в профила ми, добавил съм го, но може да има препратка. В него имам наръчник на купувача, който ползва ипотечен кредит, в който съм описал стъпка по стъпка, видеото е около 30 минути. И има второ видео, което е като втора част на това, наръчник на купувача, ползващ ипотечен кредит в растящ пазар. Тоест, какво може да се случи с оценката, по какъв начин банката отпуска пари и така нататък. Двете видеа са около 50 минути час, обаче ще дадат много пълна яснота точно
на тая тема, как тип да си, в смисъл, през какви стъпки трябва да преминеш, за да застраховаш себе си и да не поставяш нито една стотинка в риск. Ако искаш да получиш конкретни отговори на твои въпроси, звънни ми, ще пием по едно кафе, консултациите ми са безплатни. Ако имаш други въпроси, продължавай. Дейв, как намирам нерви? Да ти кажа честно, голямо удоволствие ми. Аз май съм леко егоцентрик и като вляза в тия платформи и хората като почнат да ми задават въпроси и такова чувствам се много приятно. В смисъл, изнервят ме такива като она е днеска с 100 000 евро и примерно на ден има такива стотици дебилни коментари, на които е така, стискам зуби да ми направя един лайв, в който да я кажа какво си мисля. Обаче между някои от тъпите коментари не издържам и се включвам и им казвам колко са тъпи по деликатен начин. Илийка, виждам, че сте се присъединил в чата, надявам се да си тук. С ипотечен кредит. Да, да, приключил съм. Биволарски, малко назаря ги чета коментарите, обаче като се отговоря на един коментар, който е по-дълъг и се натрупват малко повече коментари. Жожо, българска армия, точно така, Т-72, механик водач, близо 2 години и половина имам там. Как решихте да станете брокер? Трудно ми беше. Между другото, сега ще ви отнема около 3-4 минути, обаче станах брокер по неволя. Дойдох в София, защото жената, която в момента е майка на децата ми, дойде тук и аз си я преследвах, защото аз съм си такъв поставял с нещо като крайна цел и си го гоня. И идвам тук и аз имам така богат трудов опит преди да стана брокер, защото аз работя от 17 годишен, в момента съм на 35, като последните 10 работя като брокер. И отивам на едно място, дават ми 600 лева, найема 400. И аз си викам, добре бе, аз като си плата найема, нали, те за храна няма да ми достигнат, пък камо ли за социален живот. И след това почнах едно интервю, второ интервю, трето, пето, десето, отивам на едно интервю, някаква форекс компания пред 10 години, но отстъпваща на пазара в София. И излиза един такъв малък мъж, 40 кг, с един костюм, се научи на Азис от абитуриентската. Лъскав и вика, харесва ли ви костюма ми? И аз стоях, гледам го и си мисля, той ако го мерна в Сливен, ще го натъпам. И след малко втори въпрос. Искате ли като моя костюм? И това на интервю за работа. И аз го гледам и си викам, не, той няма да го дочакам до Сливен, ще го тупам тук след интервюто. И се тръгнах. В смисъл, те ме се обадиха за второ интервю, обаче аз съм такива кокошкарски истории, някой ще ме мотивира с това как би облечен. Да бе, точно абитуриентския анализис ми харесва. И отивам след това, една лелка иллюминат. Кабинетче, голямо колко тераста ми, 4 квадрата и половина. Едно малко бюрце, две столчета от тия най-ефтините на мебели, видено в офис столовете, които са по 15 лева. И до бюрото едно принтерче и над принтерчето пирамида с око. Пирамида с око и тая пирамида. И тя ми обяснява как ние младите сме били толкова некадърни, че не сме искали да работим за 300 лева. И това не било нормално ние да не искаме да работим за 300 лева. И викам, нали, госпожа, ако смятате, нали, че е нормално наистина да се работи за 300 лева, при положение, че найма ми е 400, в смисъл, нека цял живот някой около вас да работи за тия пари и да ви твърди, нали, че се чувства добре. И отивам в този приятел, в който бях отседнал, Владо, и сядам вечерта, пием бира, пък той ми беше предложил да стана брокер. И я пием бира, нали, и му викам, Владо, какви бяха уния брокерите, в смисъл, те дете работят без заплата. И той вика, ми, вери, какво си е, що си вика, ма, какво правят смисъл, ти като уния в стаечката на Wall Street, където се затварят и звънат по телефона, ти ли са брокерите? Той вика, не бе, глупак, вика, брокери на апартаменти, бе, водиш хората, вика, наемат, купуват апартаменти. И аз му викам, давай ги, викам, като ще е за 500-600 лева заплата, викам, ще бачкам без заплата, викам, напукна всички. И да ви кажа, първите няколко месеца ядах дървото, защото почнах октомври-ноември в най-големите студове. Бяха свършили студентските периоди, бяха се обрали имотите и 3 месеца направих 200 лева. Изхарчих всичките пари, от четвъртия месец нещата почнаха да се случват. Та брокер станах по неволя, ако има някой, който се е изключил по-късно и се чуди то с какви глупости дрънка вече 5 минути, брокер станах по неволя. В смисъл, тогава, както и все още имам средно образование завършено, и със средно образование, без никакъв английски, в София няма много възможности.
И, нали, дай Боже, до година да мога да кажа, че аз имам завършено висше образование. Та не съжалявам грам нито за минута и помна всичко от първия ден до момента през всичко, което съм минал почти. В смисъл, професията е уникална. И вече никога не искам да се върна към професия, която е на заплата, защото знам колко е гадно. Примерно, ти да даваш 100% от себе си или 110%, примерно да те оценят на много по-малко пари. Светла, минавам към следващите коментари. Светла, по-площ, Демек, общи час, без общи час. Да. В банката дават 70%, 85% от истинската сума. BG Missy UK.tr. В банката ти дават, може да дадат 85% от оценката на оценителя, но не повече от 100% от цената на имота. И ако оценката на имота позволява да изтеглиш по-голям кредит, ти може да изтеглиш и по-голям кредит. Обаче тук има много условности, много пъти ако, много пъти но. И поради тая причина не е добре по този начин да се структурираме сделката и да се надяваме, че тия всички акота и нота ще работят в наша полза. Затова е добре ние да имаме парите, тия 15% да ни самоучастие и още 5% за нотариуса. 20-25% от бюджета, в който сме се ограничили да търсим, трябва да ги имаме. Нямаме ли ги тия пари, не сме готови за покупка. В смисъл, банката може да даде 100%, може да даде 110%. Ти си прецени дали искаш да ги вземеш. Като ти ги дава, обаче нека да реши да ти ги даде. Защото наистина има много ако и много но преди да стигнат тия пари до тебе. Тия професори в коментарите въобще не ги слушайте. Много благодаря за информацията. Окей, ще ги прегледам. Това става просто за видеята. Прегледай ги. Аз съм сигурен, че ще бъдат много полезни. Ще ти разяснат доста неща. Всеки, който е решил да купува или да продава имот, винаги може да се свърже с мен. За мен ще е удоволствие. Консултациите ми са безплатни. Пия кафета наляво надясно. Няма офиси, няма такива неща. Даже може и на крак някъде да побърборим. В смисъл, стига да мога да ви бъда полезен. Ако някой приятел около вас има нуждата от брокер или от човек, който се занимава с кредит и кредитен посредник, избягаме думата, може да го насочите към мене. Имаме апартамент в Оборича на супер място, обаче се оказа, че нямаме право на мястото. Ми, не знам какво означава това нещо. В смисъл, земята е нечия друга. Събрали се доста коментари. Така. Когато собственикът на земята отказал да подпише договор след такт 14. Той казус повече ми звучи като за адвоката, да знаете. Да те вкарам в For You. Какво е това? For You. Това не е някоя нова платформичка. Какъв съвет би дал на хората, които са решили да купят апартаменти след това да ги отдават под наем? Всеки, който е решил да печели от имоти, на първо място искам да го посъветвам той да си изчисти начина, по който иска да печели. В смисъл, защото ти имаш много варианти, в които може да печелиш от имотите си. На всички, които са решили да купят, на първо място бих им препоръчал да се срещнат с някой, за да могат да изкоментират каква е тяхната крайна цел. Защото крайната ти цел може да бъде да купиш имот след 15 години да го продадеш. Друга крайна цел може да бъде да купиш имота с помощта на наемателите, те да изплатят по-голяма част от него, след това да го оставиш на децата си. Третия вариант може да е да купиш имота и примерно да го отдаваш на хотелски принцип или примерно да купуваш проблемни малки имоти, които да даваш пак на хотелски принцип. И има много, много варианти, в които вие може да печелите от имоти и затова не мога да дам един уникален съвет. Защото съвета към всеки трябва да е съобразен спрямо крайната цел, която желая да постигне. Дали той се търси да си създаде работа. Защото, нали, ти може, примерно, представете си, купувате си 10 калпави имота. Казвам ви калпави, избирате си ги най-калпавите, за да може да са на най-ниска цена. Партерни, тавански, с скосявания и ги правите бомбончета. И ги пускате на хотелски принцип Airbnb. Значи най-калпавите имоти са Airbnb-та, защото са най-ефтини, от нощувките взимат най-голяма цена и по този начин вие създавате работно място, вие ставате работодател на себе си. Купувате 10 такива имота и по цял ден посрещате гости, изпращате гости, чистите имоти, подреждате, стопанисвате
И по този начин имате много висока доходност. Другия вариант, който е, примерно, може да купувате имоти, да ги ремонтирате, да ги препродавате. Третия вариант, който е, може да намирате добри сделки, просто да капарирате имоти и да препродавате имота преди изповядване. Така че, за хората, които са решили да печелят от недвижими имоти, мога да дам индивидуално съвет, когато аз съм запознат с реално крайната цел, която желая да постигне човек. Дали желая да е ангажиран, доколко желая да е ангажиран, какъв доход желая да получи, каква е крайната му цел, колко време да го държи този имот. Защото не всички тия въпроси дават отговора, който търсим ние реално. Така че не мога да се събера в един коментар, с който да унифицирам. Звънни ми. Звънни ми, ще се побърборим. Така. Радослав Христов, привет. Как може да свържа човек с тебе? На ЦП. В профила ми съм посочил сайта ми. Във всяко едно видео посочвам сайта ми, умишлено, защото там има абсолютно всички контакти с мен. Телефон, имейл, Фейсбук, Ютуб, LinkedIn, Инстаграм. Като Инстаграма е сложен просто за цвят, защото там споделям нещо, с което е свързано с работата. Там ви троя с личния си живот. Сега за мебели Виденов, на големе леглото е оттам, нищо лошо. На големе предполагам на големе син. Ами, имаше един сериал, Алф. Голяма част от зрителите може да не го помнят, защото те го даваха аз като бях малък, пък това беше много отдавна. И в този сериал главният герой, това е извънземното, казваше, когато не можеш да кажеш за нещо хубаво, по-добре не казвай нищо. Така казваше баба ми. Тя и с мене не говореше. Че за мебели Виденов, нали, нищо няма да казвам. Без да се заяжда. Даниел Стефанов, който ме последва, връщам. 5 часа на въртележката. Мисля, аз да се пускам за тази работа, ако би ме посъветвал. Мисля да те посъветвам. На първо място да избереш... На първо място искам да те посъветвам да си избереш правилната компания, в която да стартираш. С подходящите обучения, които те учат как да се развиеш като професионалист в дългосрочен аспект. Защото ако нямаш правилна основа, ти няма да се задържиш много в бизнеса. Голяма част от компаниите на този пазар подвеждат клиентите по такъв начин, че те просто да сключат сделка днес, утре, обаче в дългосрочен аспект те не те учат на един модел, в който ти да обслужваш клиентите по такъв начин, че те да остават доволни, да се вършат пак да ти ползват услугата и да ти пращат и техни приятели. Защото тук точно това е усилието, което правиш, за да можеш да дадеш добро качество на хората, до които се докосваш, ги кара те да се върнат и ползват услугата, защото ти знаеш кое е общото мнение за брокерите. То е горе-долу като за бакшишите. Брокерите не стават точно както бакшишите. Обаче, нали, има и читави бакшиши, има и читави брокери и не всички жени са, нали, такова. Майка ми, жена ми не са, примерно, са надявани. И по този начин, смисъл, на първо място трябва да си избереш правилната компания. От там нататък всичко е лесно. Ако искаш, може да се свържа с мен, може да ти препоръчам една-две компании, в които, аз мисля, дори три, в които мисля, че има много добра среда за хора, които имат желание да се развиват. Колко каза 20? Не знам какво съм казал. PA Consulting, най-добрият кредитен посредник. Може да е достатъчно, може да е отстъпено право на строеж земята. Ти можеш да продаваш старо строителство по-скъпо от новото. Дейв, панелките върват много висока цена в София. В смисъл в момента горе-долу всичко може да се продава по всякакъв начин. Брокер около мен е бол. С кредитите имам проблем, силно казвам. В София винаги цените растат. Преди 10 години купихме апартамент за 80 000 евро, сега е 200 000. Въпросът е обаче какво друго си можел да се купиш преди 10 години с тия 80 000 евро и сега с тия 200 000 евро дали можеш да си купиш същото. Защото, нали, ако преди 10 години, да речем, един Мерцедес е струвал 80 000 евро, ти си имал възможността да избереш апартамент или Мерцедес.
Обаче, ако в момента един Мерцедес, примерно, струва пак 200 000 евро, т.е. не са ти пораснали парите. Те са запазили своята стоеност, което, нали, пак е нещо. Въпросът е да не трябва да доплащаш да си купиш Мерцедес. Е там е майката. Не, че разбирам, но старо строителство е по-добро от новото почти. Ами, виж сега. Има старо строителство, което е много добро, но старо строителство, което е ужасно. Особено това, което е строено от строителни войски, примерно. Така че има ново строителство, което е уникално, има ново строителство, което е ужасно. Аз винаги давам за пример най-хубавата сграда, която аз съм виждал. Тя е на BLD, на улица Галичица, в Лозенец. Брутална сграда. Смисъл, помислено за всеки един детайл. Няма просто грешка, няма къде да се хванеш. Нова сграда, тя е най-уникалната сграда, която като начин на построяване съм виждал. Преди 5 години купихме апартамент на 100 000 евро, сега е почти двойно. Факт. Ако се спомняш преди 5 години каква беше цената на олиото и днес, сега цената е почти 10-орна. Ако си спомняш преди 5 години коя беше цената на, примерно, горивата и днес, тя е повече от двойна. Ако си спомняш, примерно, преди 5 години каква беше цената на труда, примерно на свободно наетия работник майстор, и тя беше почти двойно по-ниска. Така че преди 5 години цените на имотите растат пропорционално спрямо цените на другите неща. Тоест, няма как всичко да запоскъпва, имоти да поевтиняват. На фона на това, че аз от 10 години го работя това нещо и не съм виждал никога баланс между търсене и предлагане. Винаги има превес на търсенето, което оказва положително влияние върху цените на имотите. Очаква се да се вдигнат лихвите. Как смяташ, че се отрази на цените в София? Само покачването на лихвите не смятам, че се отрази по кой знае какъв начин. Значи 2008 година в предходната криза, когато е започвала предходната криза, в смисъл сега ще цитирам цифри по спомен. Кредитите мисля, че са били около 10% ипотечните. Сделките са били 30 000 в София, което означава, в смисъл 30 000 купувачи и 30 000 продавачи са решили да направят сделка при 10% лихва. Замислете се вие, защото, нали, ако тогава при 10% това не е спирало хората да пазаруват имоти, в момента пак няма да ги спре да пазаруват имоти, защото в момента ще се изтеглят от пазара хората, които купуват имоти с кредит, за да правят пари. Защото има хора, които теглят кредити, за да купят имот, който да дадат под наем. Тия хора в момента ще се отдръпнат от пазара, поради простата причина, че кредита в момента става, да речем, неизгоден. Въпреки, че скоростта, с която парите се обезценяват на фона на лихвата, която ти слагат, пак прави кредита много добър инструмент. Но тия хора ще се изтеглят от пазара. А другите купувачи, според мен, просто ще мислят една идея повече време, което, нали, ще позволи до някаква степен да се задържат някакви имоти повече на пазара, но само покачването на лихвения процент не мисля, че ще бъде катализатора на това цените да тръгнат яко надолу. Вижте, ако има проблем с гъста и с работните места, и ако много хора останат без работа и нямат възможност да теглят кредити, и други останат без работа и нямат възможност да си плащат кредитите и почнат да си продават имотите, защото не искат да загубят малкото пари, които са внесли, еми това според мен може да е един от катализаторите, които ще предизвика някакво тръгване на цените надолу. Обаче има много, ако и много, но преди да може да видим и да прогнозираме какво ще случи, защото за мен в момента всичко е прекалено неясно. Ако, така че за мен в момента логичните покупки са за лично ползване, за нужда или примерно ако имаш готови пари да ги затвориш и да ги пазиш от инфлация чрез имота си. В София цените са като с биткоин. Това за жените. Ма си прав. Можеш да продадеш лед на ескимоси. bgmisiyuka.tr. Ти си тук от началото на разговора, надявам се да си все още тук, защото достигнах до твоя въпрос. Това беше един от въпросите на това момченце слабичкото с лъскавия костюм, което питаше дали искаме костюм като неговия. Дали мога да продавам лед от ескимоси?
мога да продам всичко на всеки, ако то покрива неговите нужди и е най-доброто решение за него. Всичко. Така. Да, слушам те. Верно е. Няма къде да се хванеш, ако фирмата е топ. Кои райони в София е най-препоръчително? Кой е квартал? Ами виж, ако е за, смисъл, и за лично ползване, и за живеене, за мен е Югоизточна София е най-доброто решение. Значи, като почнеш младостите, някои определени части от дружби, обаче не, дружба, обаче не всичките, защото тая е много от тия римляните. Полигона Геомилев, Исток, Изгрев, Лозенец, кварталите около Лозенец, Стрелбище, Иван Вазов, Хладилника, тук покрай Булевард България, Гоце Делчев, Стрелбище, Красно село, Белите брези. В смисъл, югоизточната част на София е много подходяща за покупка и за лично ползване, и за инвестиции, защото е по-спокойно, няма толкова много индивиди, които да те притесняват да си живееш нормално или примерно да притесняват наемателите ти. Здравейте, приятели, имам нужда от вашата помощ за още 550 последователя, връщам веднага. Сладък лукс. Братле, тебе направо ще блокирам, защото е такива хора, не знам. Той се включва в лайфа просто да мине да каже, нали, че някой да го последва. Абе, какво става? Някой да го последва само и само, например, вижда, че тук 30 човека гледат, той се надява, нали, да хване от това. И доста коментари. Това беше добро за лихвите. За лихвите предполагам това, което казваш, нали, че парите реално се обезценяват по-бързо, отколкото банката му дига лихвите. Мато това е така, защото ако банката си позволи да дига лихвите с такова темпо, с каквото парите се обезценят, ще излезе с много имоти на пазара. Защото вие представете си в момента лихвите за година и половина от 2% да са на 15%. Колко лоши кредита ще има. Дамян, добър вечер. Драго ми да те видя. Ха-ха. Тъмно-зелени има дружба. Около езерото. С оглед последните ти въпроси, не издържам вече от спортна зола, ще питам за каква цена да... С оглед на последните въпроси, не издържаме вече от спортна зола, ще питам за цена. Кажи да и ще питам. Не схващам въпроса, Жожо. Римляне. Сладък гей е този. Още един, който ще се блокирам. Е, много се кефа е така, като пишат глупости. Защото от тук си ги блокирам и повече никога не ги срещам в коментари. И въпреки, че много ги блокирам, да, от 2 на 15. Нали, официалната информация беше, че инфлацията е 14%. Ти представи си, примерно миналата година при 2% лихва, за година и половина да ти я дигнат на 15. Нали. Банката няма полза рязко и много да дига лихвата. Банката има полза хората да си плащат ипотеките. Тя няма полза да им вземе имотите. На 10 минути от метро, 92 квадрата. Още информация ще ми трябва. Кой квартал, какъв тип строителство, коя година, на кой етаж, колко етажна е сградата. Ако става въпрос за София, за друга де не мога да помогна. В смисъл нямам... Нямам поглед на пазара как работи. Аз дори в Сливен, като си продавах моя имот, и си наех брокери, които брокери да ми продадат имота, защото, нали, гледам колко батерия има микрофона, да не посредата на лайфа да ми изгасне микрофона, обаче има още батерия, даже за още два лайфа ще има батерия, обаче утре ще снимаме две серии на подкаста с един колега, който е минал през 1, 8, 9 етажа. Беги мисли, най-вероятно личното съобщение няма да ми излезе поради простата причина, че не съм те последвал. Пиши ми в Viber.
Влезе в сайта ми, намери ми телефона и ми пише в Viber. Така, 10 минути от 92 квадрата. Метрото е пред блока, не вдига цената. И за смисъл и през 3 блока, да, цената ще не е съща. Вероника, здравей. Жожо, какъв тип строителство е? 8 от 9 етаж, това е или панел, или АПК. Овче купил едно. И в коя част на Овче купил едно? До Кауфланда ли? Горе, ма не, до посолството няма такива високи сгради. По-скоро ще е в долната част на Монтевидео, около Фан... Не Монтевидео, ами да, Монтевидео и Линкълн, там където е фантастикото. Панел. Ми зависи от състоянието. 130-150 евро. 130 ако е средна хубавост, ако е много хубав, чисто нов. Ако е чисто нов, 150 ще му вземеш. Сетих се къде. Така че ако панелката е чисто, в смисъл ако си направил ремонт и никой не го е ползвал, 150 ще вземеш. Ако е ползвана в добро състояние, 130 ще вземеш. Ако е за ремонт, цената ти е по-надолу. Плюс-минус това ти е цената. Еми, да, 300 бона за панелка. Такива са цените. Да я купиш, да я продадеш, какво искаш да я правиш, Николай? Панелките има и висока цената. На фона на ново строителство пак е ниска. Значи аз миналата година гледах 400-ен апартамент, ново строителство, 120 квадрата, в Овче купел е там, където е до посолствата, до еднопосочните. И беше 230-250 хиляди евро, нещо такова, половин милион. За една спалня повече. Жожо, ако искаш, наистина, ако мислиш по-сериозно продажбата, защото сега на TikTok коментари, е възможно много да объркаме да те накарам си мечтаеш за някакви пари. Обаче в Овче купел гарсониерите, които са чисто нови след ремонт, се продават по 80-85. Така че при всички положения, като е вида на място, ще ти кажа цена, която е на плюс-минус 5% от това. На плюс-минус 5% от цената на сделката. Ти в по-малък град или село за 300 бона, знаеш ли каква къща ще вдигнеш? Абе, виж сега, ти ако отидеш на някое зачукано място, където са 7 къщи на кръст, най-вероятно ще го купиш цялото и може да си го преименуваш на твоето име за 300 000 лева. Обаче въпросът е какво ще предложи това населено място за 300 000 лева. Защото нали, цената тук не ти е само цена на строителни материали. Тук и примерно на труд и на състояние, в което купуваш. Ти си купуваш инфраструктурата, ти си купуваш възможностите, ти си купуваш абсолютно всичко. Не случайно столиците в цяла Европа имотите не се пипат, нали? Защото ти като искаш да си го купиш, ти получаваш ред бонуси от това, че ти си купуваш имота. Примерно в това зачукано село, където ще го купиш цялото за 300 хиляди, като искаш да пратиш детето си на английски език, ще трябва с колата да говориш през 9 паланки в 10-та. Обаче в София около тебе най-вероятно има 10 езикови школи, от които ти можеш да си избереш най-добрата. Като искаш да отидеш на заболекар или на лекар, същата работа с избора и с преминаването от 9 села в 10-то. Така че аз идвам от Сливен, където с 300 хиляди определено ще си направиш наистина палата. Обаче Сливен не ти дава това, което ти дава София. Има логика тук жилището да има по-висока цена, при положение, че града дава по-висока стоеност за тебе, отколкото ти дава малкия град. Поне аз така си мисля. Добре, Жоржо, в смисъл да знаеш, оценяш си актива. Какво мислиш за инвестицията в достане на апартамент ново строителство в Меден рудник Бургас? Меден рудник ми харесва тия, които са, мисля, че зона В ли бяха, трета зона ли бяха. И пак, знаете с какво се слави Меден рудник, знаете каква му е славата. Аз бих пропуснал Меден рудник, бих си купил стар апартамент, обаче, примерно, да речем, в Лазур или в Изгрев, в смисъл бих се ориентирал към Бургас града, а не към Меден рудник. Защото като направиш
компромис с едно нещо, този компромис после се връща към тебе. Защото, нали, знаеш каква е славата на меден рудник. Хората, които ще дойдат като наематели, ще бъдат с, да речем, че намериш по-читави наематели в централната част на града или в Лозенец. Не, че там имаш гаранция, че ще са 100% читави, обаче да речем, че наемателите, които желаеш да ти да ползват имота, те няма да искат да живеят в меден рудник и ще си принуден да го даваш там на местните хора, които са окей да го купят. Така че направи компромис с строителството, купи си стара тухла, която е на максимум 35 години и гледа обаче да си в Бургас града. Това мисля, когато си говорим за инвестиция, защото за мен някой като кара думата инвестиция в контекст, аз разбирам, че идва момент, в който това нещо ще трябва да се продава. И аз мисля как ще продавам даден имот. Въобще не ме интересува как ще го купувам. Мисля се след 15 години или след 20 години как ще го продавам. Защото ти лесно, ти вече в главата си чертаеш план, ще купиш хубав нов имот, нова сграда, пускаш под найем, взимаш найем. Обаче като дойде време да продаваш, има ли на кой да продаваш? Той ще е окей ли? Къде ще продадеш по-лесно? Къде ще вземеш по-голяма цена? Имам много добър брокер за Бургас с 20-25 години опит. Топ, в смисъл безпогрешен. Познава и най-малките улички. Така че, ако се колебаеш за нещо, Никола, обади ми се, свързвам с банката от Бургас, казваш му паролата. Паролата е Nature брокера, отключва железни врати. И почва се работите. Затова се извинявам, знам, че скочиха цените. Безумна е държавата. Ма то лайфът е много забавен бил. Тук е one man show. Търсенето е много голямо. Така Милен ме е последвал. Благодаря ти, Милен. Затова се правя, пак зависи много. Спокойствието е друго. Спокойствието може да го намериш в големия град. Аз да ти кажа, ми е много хубаво. Не ме изморява абсолютно нищо. Открих едно приложение Storytel. Не са ми плащали да им правя реклама. Открих едно приложение Storytel и в задръстванията слушам книги. И примерно художествената литература, за която аз изпитвам духовната потребност да я прочета, обаче не ми остава физическото време за нея и я слушам в колата. Литературата, която е за личностно развитие, тя си ми е в плана и си намирам време да си я чета. Но задръстванията не ме изморяват. Слушам хубава музика. Разтоварвам като хора на спорт редовно. Плувам. Ходя тук в, да речем, аз не съм любител такива на планинар, обаче на някакви такива разумни местенца горски. Ходя, примерно, правя си барбекюта, използвам социалния живот на максимум, така че спокойствието може да си го създадеш. Въпросът е да имаш желанието да си го създадеш. Ако търсиш само недостатъци на големия сград, колкото ще дразнат задръстванията, колко примерно те дразни, не знам си кое, не знам си, ами то няма спри да те дразни. Просто то ще го има. Винаги ще го има в големия град. Въпросът е как вземеш максимум от него. Плюс това има един стадион, две баскетболни, така нататък. Плюс има се, да и тя. Аз съм топ брокер в Татракан. Тихомир, предложи ми приятелство някъде да те контактна, защото съм сигурен, че е въпрос на време да ми излезе някой, който има нужда да продава нещо в Татракан и ще имаш да черпиш. Ама нали, ако си топ брокер, ще разбера. Ники, аз лично не смятам, че е добро решение покупката на ваканционен имот. Поради простата причина, че дали ще е Банско, дали ще е Слънчев бряг, тия имоти те изкушават с това, примерно, че те имат много ниски цени. Обаче те имат много ниски цени, защото имат много малки сезони. Ти имаш, примерно, два ефективни 100% месеца сезон и още два полуефективни. Защото да речем, зимата, докато навали хубаво сняг, да се отъпчат хубаво пистите, нали, всичко това, това минава някакво куцо време, в което ти нямаш много запитване. Имаш два месеца хала, постоянно си пълен имота ти и след това имаш един-два пак рехави месеца и след това мъка. В смисъл, хората като ходят, те ходят по хотелите. На морето същата работа. Юни месец не става студено е, да речем някой тук там ще дойде, юли, август, буря и септември месец пак рехава история. И аз говорих с един приятел в Созопол, купи си апартамент, който му носи
5000 лева на година или нещо такова, което, нали, ти може да го постигнеш на много други места с много по-малък смисъл, с, да речем, със същия разход на пари. Въпросът е, че в ваканционните имоти, където са по Банско, където са по Слънчев бряг, хората там отиват с намерението да се забавляват, да купонясват и, примерно, той идва, напива се, прави каквото си иска в апартамента ти и ти имаш много по-голям разход и много повече амортизация. Защото, примерно, той идва там за 3 вечери. Не му интересува, примерно, че гръмно шампанско, улял ти стената, улял ти дивана, изпушил 2 кутии цигари. Накрая на сезона апартаментът ти смърди на копеле, трябва да го пребоядисаш и може трябва да направиш някакви, смисъл да подмениш някакви мебели или завеси, защото е много възможно някой, примерно, да е изгорил завеса, диван с цигара, да са направили матрака, дроп, сарма, защото, нали, пак казвам, хората, които отиват там, отиват да почиват. Затова аз, примерно, нямам, не са ми окей на мен тия имоти, поради простата причина, че сезонът е много кратък, амортизацията е много по-осезаем за кратки периоди от време, отколкото имотите под наем. Освен това, ти трябва да плащаш такса за управление на този имот, защото ти не можеш да си го стопанисваш самичък и ще го купиш в някакъв блок, в някакъв хотел, примерно. Обаче от този хотел ще кажат, нали, да ти настаняваме клиенти, да ти чистим апартамента, това, искаме ти, примерно, хикс лева. Така че бих, в смисъл, аз не бих си взел такъв имот. Аз съм по-скучен човек, бих си взел някъде гараж, магазинче, нещо такова, в смисъл, ако са ми по-ограничени средствата, обаче не бих си взел подобен имот. В смисъл, не ми е окей. Какво мислиш за отдаване под наем на гаража с цел инвестиция вместо апартаменти? Ами ето, аз току-що казах, гаража за мен е много добро решение, между другото, за хората, които имат по-малко средства, защото гаража, първото, което е, нямаш такса битови отпадъци, т.е. данъците са ти по-ниски. Второто нещо, което е, при гаража нямаш амортизация. Там имаш една рулетна врата, която, нали, да речем на 10 години един път ще направиш някаква профилактика, нали, ако си я смазваш всяка година и си я ползваш нормално, би трябвало да нямаш проблем с нея. Завинаги. В гаража няма как да те завлечат със сметки, да ти натрупат сметки, защото там се цъка една лампа. Другото, което е, с гаража нямаш всеки месец, чакай да видя наемателите, платили са ли сметките, ще ми звъннат ли за найема, аз ли да им звънна, къде да ги срещна. Правиш му една отстъпка в найема, той ти плаща за година и по този начин, година за година, въобще не го мислиш. Знаеш, че имаш там един гараж и като ти потребват парите, супер бързо, лесно го продаваш на много висока цена. Така че за мен гаража си е супер инвестиция за хора, които имат ограничени средства или просто не им се занимава, искат да се затворят някъде парите, където примерно те стоят 5-8 години и след това да ги изкарат и да ги ползват за нещо друго. Аз като от Овча купил такава във Варна, като ми кажат за дръстане. Аз като от Овча купил така Варна, като ми кажат за дръстване. Не те разбирам. BG Missy UK TR. Добро решение. Въпросът е, че там има малко повече усилия в посока търсене, защото гаражите всеки ги търси. И много е възможно да си го купиш на доста по-висока цена. Трябва да се поля с водата. Та, утре, да не имаме котка път, отиваме и ще снимаме 2 серии на подкаста и по този начин ще има заснети вече 4 серии и с заснемането на следващите 2 серии ще излъча първата серия от подкаста, която ще бъде пусната в YouTube канал, който ще ви кажа тук, смисъл ще намерите линк към него. Той ще е отделен YouTube канал, няма да е в моя YouTube канал, защото в моя YouTube канал съм пуснал, в смисъл, споделям информация, видеа от случки, които ми се случват в момента, добри съвети, по-кратки са видеята там, не е целта тая, така че подкаст ще го отделя в отделен канал, няма да е в моя YouTube канал. Но за гараж са малки наемите, няма как да се изплаща с наема. Ми, той е малък найема, обаче не е малка цената. И защо търсиш на всяка цена да се изплаща нещо от найема? В смисъл, какво като не се изплаща от найема? Да речем, че си купил един апартамент.
и найема на този апартамент е 700 лева, примерно заемът ти е 850. В крайна сметка, като дръпнеш чертата, ти имаш 100% от имота, пък си платил за него 20-30% от цената му под форма на доплащания, ремонти и всичко такова. Ама, добре, той не ти е пасив. Що го разглеждаш като пасив? В края на периода ти имаше 100% от гаража или 100% от имота. А 100% от парите ли си платил? Ако си платил 30% от парите или 40% от парите, което според мен е много трудно, и останалите 60% са ги изплатили на наематели, т.е. ти имаш 150% доходност на твоите 40%, защото ти си платил 40% от цената му, а имаш 100% от имота. Защото нали, те си плащат, живеят, ползват и след това нали, ти примерно след 20 години решаваш, продаваш, възстановяваш твоите 40%, които си дал и получаваш 60% екстра. В смисъл, поправимо ако греша, обаче това не е пасив. Няма как да е пасив. Защото нали, пасив ще е, ако парите, които доплащаш, изпълват над 100, в смисъл изпълват до 100% цената. Ами, Белянка, лайфовите, между другото, спрях да ги качвам. Може да направя някакъв отделен канал, в който да качвам само лайфовете, за да може, нали, който иска да ги гледа, поради простата причина, че голяма част от лайфа смисъл е четене на коментари, взиране в телефона, четене на глупави коментари, преди малко някакъв човек каза, нали, че съм сладък гей и някакви такива неща. За мен това примерно няма много голяма стойност. И другото, което е въпросите, които обсъждам във всеки един лайф, ако ги гледаш примерно след 6 месеца, е много възможно информацията, която ще получиш, да не е актуална, поради простата причина, че пазара на недвижими имоти е жив и той се развива. Така че... така че не съм... не съм мислен. Това обаче наистина... Може канала, който ще направя за подкаста, в него допълнително да споделям и лайфовете, защото тя примерно се получава час и нещо. И видеята, които подкаста, които снимам, са час и нещо. Но важно е видеята в YouTube да бъдат с еднаква продължителност в един канал, да могат нали, да генерират нуждия интерес. В смисъл, не знам, сложно. Чел съм някакви неща и се опитам да се напасна спрямо тях. Жожо, как ще стъп? Скайлд Боу. Не, Белянка. В смисъл, да, ако имаш или на тебе просто е интересно, благодаря, между другото, накарва да мисля за нещо, което до сега не съм мислил. Така че много възможно наистина да го направя по този начин и лайфовете да ги качвам с дата и който ги гледа, той просто да знае, примерно, че ако гледа лайф от преди 6 месеца, е много възможно да получи грешните отговори на въпросите, които го интересуват. Скайлбол или както е, не ми каза. Радослав си казвам, човече, това скай ми такова на езика. Радо, какво мислиш? Пасив ли или актив, ако си платил 40%, което според мен е много трудно, а го имаш в 100%? Защото ти го гледаш, нали, към момента на взимане на парите. Нали, ти днеска взимаш заплата и от тебе се налага да дадеш. И то се получава актив към, в смисъл пасив към момента на плащането. Обаче към крайния момент, в който ти разглеждаш инвестицията си, аз мисля, че е доста добър актив. Да, слушам те, но не знаех, че е час и половина. Жожо, значи до момента са около 50 минути. Мисля да останат тук още 30 на 40 минути. Така че около час и половина се прекарвам тук, два пъти в седмицата, вторник и четвъртък, около 8 и половина почваме. А когато ти говорят разхода... е за такива бълъци, като е този последен, който коментира говора. Защото
който гледа лайфа, нали, няма да получи нужната стойност. За мен всичко, което вари пари от джоба ти е пасив. Ама ти, защото реално разглеждаш инвестиции с много по-кратък живот. Защото, нали, тук като говорим за думата инвестиция, всяка инвестиция има някакъв живот и ако ти си решил да купиш този гараж и да го притежаваш 15 години, след 15 години да излезеш от инвестицията и като за тия 15 години си дал хипотетично, да речем, 5000 евро, останалите 20 000 евро са били изплатени от наематели и си получил, да речем, 5000 лева найеми, ти реално си дал, да речем, 2500 евро, след като си изплатил гаража, чисто си получил още 5000 найеми, чисто си получил, да речем, чисто си дал от себе си 2500, обаче след това можеш да продадеш гаража. И тия 2500 или 5000, които си дал, те ще бъдат много повече. Няколко пъти повече, отколкото ти си ги дал. Така че за живота на инвестицията трябва. Радо, имам играта на Киосаки на български. Кешфлоу. Много е готина. И може някой път да се съберем да я поиграем. Тя е интересно да се играе от време на време, защото така е много интересно да мислиш. Преди години едни приятели ми я намериха и ми я купиха. Да, и намерих ми я купих от един магазин в Лозенец и от тогава не съм я виждал преведена на български. Даже мисля, че след 20 на години ще мога да изяма много добри пари. И така, в общи линии, я да видим какво става. 14 човека. Явно съм станал скучен. По едно време бях се натрупали около 40 човека и имаше доста сериозна активност. Тая вечер 3700 човека са ме харесали. Всички коментирате много активно. Благодаря на всички за активностите. В смисъл, оценявам факта, че има хора като Жожо, който според мен се казва Георги. И са активни, споделят, мислят, дават някаква обратна връзка, защото при всички положения това, което говорят, помага на много хора да мислят, да погледнат нещата от различен ъгъл. Дамяна, гаражи се предлагат и за живеене. Ами виж сега, ако направиш един гараж достатъчно добре, спокойно можеш да го отдаваш под наем за Airbnb, където примерно ще му взимаш 15 евро на нощувка. И по този начин, да речем половината месец да ти е заед, ти ще правиш 150, ще правиш 3-400 лева от нощувки, като разбира се обаче там вече имаш амортизация, имаш по-високи сметки и така нататък. Обаче аз затова казах, че най-калпавите имоти се правят за Airbnb, защото ги купуваш на най-добра цена и в същото време имаш най-висока доходност, като ги отдаваш на хотелски принцип. Така че всяка инвестиция си има някаква стратегия и факт за Airbnb, какво пречи да вземеш гаража и да го отдаваш под наем като Airbnb? Нищо. Жожо го усетих. Има обява за младо с едно за 45 000 със статут на гараж на Пудрен. Говори, аз си отбирам нужната информация, другото е бонус. С приятели имахме спор да е къща в Челопечене е подходяща за малко семейство. Любо, изчакай малко само да се върна на Радото на въпроса и ще се върна пак на твоя. Радо, това, което виждаш в интернет, не е това, което става като сделки. Никой не пречи на никой да си мечтае. Ако ще го купуваш на Пудрен за 45 000, по-добре го купи Разруха за 15, на Подри го за още 15 и спечели 15. Бле, много мъдър съм станал, бе. Любо, на твоя въпрос за младо семейство, за мене младо семейство или има малки деца, или няма деца, а планира деца. И всякакви селски имоти, че Челопечене, мисля, че беше някъде близко до София. Всякакви селски имоти не са добро решение, защото това малкото дете
Не знам дали имаш деца. Ако имаш деца, знаеш за какво става въпрос. Ако нямаш деца, да ти кажа. Дъщеря ми е на 3 години, като станат зелени сополите, ходим лекарката да я прегледа, да я просуша гърдите и пускаме някакви секрети по някакви лаборатории да изследват да гледат за някакви бактерии. Ако си в това село, трябва да си пускаш отпуска или болничен или неплатен. Като си в големия град, можеш това нещо да го направиш, като си отделиш 2 часа от времето. Другото, което е, това дете има някакви социални нужди, да се развива нормално, да се развива комуникационните умения и всичко останало. Дали ще е детска площадка, да отиде да си играе с себеподобни, да прекарва време с себеподобни, да се учи да общува с тях. Дали ще е, примерно, събота неделя някъде. Дали ще искаш да го развиваш в някакви културни аспекти, да го заведеш, да видиш що е опера, що е кино, що е театър, да има избор. След това това дете ще трябва да ходи на спорта, ще трябва да ходи на училище, ще трябва да ходи на някакви частни уроци. И като се зачукаш в едно село и ти един от родителите трябва да стане шофьор на децата, което за мен вече е прекалено голяма жертва. Защото, нали, 2-те години майчинство, 1-та година бременност, лично за мен при жените си е нещо брутално. Защото, примерно, има много жени, които отлагат до 35-40 годишна възраст това да имат деца, което според мен е грешка, защото те се борят да се развият професионално и после като имат 2 деца и като стоят 5 години в къщи, те губят всякакви умения и зад пак на пазара на труда 0 на 0 или примерно с много малки умения. Така че, но това е друга тема, в която не искам да навлизам. Та, в селото ще имаш прекалено много дефицити за децата си. Факт, по-изгодно ще е да си купиш къща там, с по-малък кредит, с по-малка вноска, по-лесно ще живееш. Обаче това ще е за сметка, според мен, на социалното развитие на твоите деца, което аз не съм сметнал, че не искам да го причинявам на детето си и с плащането на високата ипотека си плащам възможността детето ми всяка вечер да е на детска площадка, да ходи на куклени театри, на опери, на всякакви такива неща, да мога да си позволявам доктори, всякакви такива неща и всичко да ми е лесно и да се случва, в смисъл без да се налага за най-малкото нещо да трябва да вземам ден отпуска. Развиваш? В смисъл, надявам се да съм ти отговорил на въпроса. Аз мятам, че едно младо семейство няма място на селото. Трябва да е в града, сред хората. Колкото по-голям града, толкова по-добре, защото толкова повече възможности ти отваря. И другото, което е, децата ти имат възможност да растат в различни групи от себеподобни. Тоест, тук средностатистическото е малко по-различно, отколкото населеното място. Защото, примерно, ако в населеното място има, да речем, 5 римленчета и 5 българчета, за мен не е окей. Аз не искам моето дете да расте сред тия хора. Те не са адаптивни, не се култивират, не се приспособяват и хабитата им не ми харесва. Ако искате, може да ме наречете осъзнат ксенофоб и хейтър. Затова в големия град е малко по-различно. 45 евра за гараж, вече стана забавно. Жоро, 45 евра за гараж, забавно. Ами 300 евра за панелка в овче купил. Всичко е забавно. Инжектоплактор и тези дете тъгият са 15. Фемот БГ. Вече трябва да е по-близко. Здравей. Кинотеатър. Биваш. Убиваш. Вече влезе в темата. Добър вечер. Според вас, кое е по-рентабилно? Купих парцел в близо до Пловдив на 5 км. Въпросът ми е... Милен, дали да го препродам или да строя къща и след това да я продам? Милен, значи за мен, когато купуваш нещо за инвестиция, времето през което ти го държиш е ключово важно за печалбата, която ще реализираш. Тоест, ако построиш къща, най-вероятно ще имаш по-добра печалба. Въпросът е обаче да не да построиш къща на скъпото и после да няма кой да я купи. Защото тогава ще имаш къща, която не можеш да продадеш. Лично аз на твое място, в това несигурно време, по-скоро бих гледал по-бързо да изляза от такива сделки, които са купени с цел печалба. Факт, ще реализирам по-малко печалба, ще имам по-малко нерви, по-малко стрес и повече сигурност в това, че ще изляза от сделката. Защото, нали,
ти сега, ако почнеш да строиш тая къща, грубо една година време ще отнеме да я построиш, и то в най-добрия случай, с, като знам какво се случва с материалите насякъде. Така че една година на този ненормален пазар за мен е прекалено много време, в което ти ще чакаш да реализираш някаква печалба и трябва да се надяваш, че в тази една година нищо няма да се промени. Тоест, няма да тръгнат цените, примерно, рязко нагоре, рязко надолу, няма хората да спрат да купуват. В смисъл, трябва една година нищо не се променя, за да си сигурен, нали, че ще реализираш печалба. Така че, ако съм на твое място, продавам парцела, местя парите в нещо друго и чакам по-свободни, по-спокойни времена да правя по-добри печалби. В несигурни времена аз по-скоро бих се радвал на малка печалба, отколкото да гоня голяма печалба и да се поставям в още по-голяма несигурност. Симона, по-ефтиното винаги излиза по-скъпо, факт. Многократно съм се убеждавал. Даже наскоро пак се убеждавах, защото правих компромис с някакви неща и след това давах пари за по-скъпите неща, които първоначално сме се купил, обаче статив, да, статив. Купувах си някакви стативи, малки, големи, високи, с летрингове, с не знам си какво си. Дадах 100 лева за стативи, от които един за един нищо не става. Накрая от тях си купих един професионален статив за 300 лева, който е уникален и се служава всяка една стотинка и ми носи много голямо удоволствие от това, че го ползвам. Плюс аз го ползвам и в снимането на подкаста, и в снимането на лайв видеята, които правя. Така че той си има много голямо приложение. По-скъпо, по-ефтиното винаги е за по-скъпо. Защото плащаш един път ефтиното и плащаш един път скъпото. Имаше една такава сентенция. Удоволствието от ниската цена не. Удоволствието от ниската цена трае много по-кратко, отколкото ужаса от лошото качество и нещо такова беше. Беше доста изчерпателен и не се повтори нито веднъж. И аз подкрепям мнението и да, с дете съм, когато купувах апартамент. Мислиш по този начин. Триста, колко толкова. Защо ме притеснява? Еми, Милен, умишлено, в смисъл, нормално да те притеснява. Гледай по-малката печалба и излизай. Любо, има време, когато ще си гледаме удоволствието и ще задоволяваме собствените си нужди да живеем в къщи. И това време ще е, когато децата не станат самостоятелни. До тогава ние трябва да обезпечаваме тяхното нормално развитие, защото ние сме направили съзнателния избор да имаме деца. Тоест, най-вероятно не ни се е случило без да искаме да имаме деца. Така че това е цената, която ти трябва да платиш, за да обезпечиш нормалното растение на твоето дете. Защото имам приятели, които живеят по селата и децата им нямат с кой да си поиграят след детска градина, примерно. Е така, няма кой да отиде на гости. Те растат като дивички, което за мен лично не е окей. Okay. Надя, насте ми. Имам относно ремонтирана гарсонера, готова за продажба или пускане под найем, какво да правя? Надя, относно тая гарсонера. Жоров, сега това, което ще кажа, надявам се да не те обижда. Надя, не харесвам панелите и смятам, че който има панел, трябва да го продава, освен ако не му е наследствен. Защото, нали, като ти е наследствен, ти когато и да го продадеш, ти винаги си напечалва, защото нищо не си дал за този панел. Обаче, ако си дал пари за този панел и мислиш да живееш още или да го оставиш на децата си, аз по-скоро бих те посъветвал да го продадеш и да можеш да си преместиш парите в нещо, което има по-дълъг живот. Защото сега панелките, голяма част от тях са строени примерно 60-те, 70-те, 80-те години, те вече са на понад 40 години и са прехвърлили средата на живота си, което лично за мен си е тотално куца оферта да я държиш. В момента бих я продал, бих доплатил да купя апартамент, който примерно е на 20-30 години, тухлен, който има 100 години живот и който когато оставя на децата си, те дори да го продадат, ще има някаква стойност в него. Тоест, няма да им оставя един имот, който няма да има никаква стоеност. Или примерно ще има много ниска стоеност. И поради тая причина, ако имаш панелка, на твое място бих я продал, ако това е най-доброто решение за мене.
Ако има къде да преместиш парите, ако има какво да направиш парите, ако просто ще държиш парите, държи си панелката и си я пускай под найем, защото в момента това, което имаш днеска, утре не е толкова, утре е по-малко и в други ден е още по-малко и след 3 месеца няма да си купиш и панелката, която имаш. Така че, ако искаш, ако си от София, звънни ми, утре графика ми е фул, разцепва се от сутринта от 8 до вечерта до 9. Утре да ми звъне някой да ми каже, носа ти едни пари, трябва да ги вземеш, ще го отложа за четвъртък. Така че, ако си от София, звънни ми, ще дойда, ще видя каква ти е панелката и на място ще обсъдим. Ще ти кажа каква ти е продажната цена, ще ти кажа каква ти е наемната цена и ще можеш да си направиш сметката. Що ти казвам да я продадеш ли? Защото ако ти е в София гръснерата, ще изнимаш 5-600 лева найем. Нали, 600 е нагоре, ако е в хубав район, обаче ако е в кофти район, 5-600 лева найем ще изнимаш. Ти за една година ще изнимаш 7200, които примерно от тях извади 700 лева, които са ти данъка заради това, че печелиш пари. Отдели 500 лева за някакви амортизации, данъци и други неща. Печелиш 5-6 хиляди лева на година. За 10 години печелиш 50 хиляди лева. Обаче след 10 години няма може да вземеш никакви пари на тая панелка, поради простата причина, че тя умира. Тя е минала средата на живота си. И който в момента си купува панелка, трябва да си я купува с ясното съзнание, че тая панелка ще си е завинаги негова. Тоест, когато я продаде, според мен, той ще я продаде на загуба. Поради простата причина, че живота и начинът по който се експлоатират панелките, лично според мен, прави живота им по-къс вместо по-дълъг, защото в панелките има адски много влага, санира се без да се мисли тази санировка по какъв начин увеличава влагата, това нещо как се отразява на спойките на панела, изместват се стени, освояват се балкони, всеки прави каквото си иска и с това просто скъсява живота на скапаната панелка. Така че, ако си от София, отново ти казвам, звънни ми, не те ангажирам с нищо. Ако искаш да се работи сама, ако искаш да се работи с други брокери, обаче съм сигурен, че моята консултация може да ти помогне много. Левон ще му дадат кредит 1 милион или ще му искат залог? Не знам. Кво като е Левон? Защо? В смисъл, ако по някакъв начин е регулирана възможността за отпускане на кредит, какво значение има? Или пак тук ще разглеждаме единични случаи. Или протекционизъм, както снощи някой говореше за че някакъв министър му бил гарант и му отпуснали 300 хиляди без залог. ГГБГ Джиджи Биджи ли трябва да е това? Човече, той е лайф. Не е за VIP персоните, които могат да си позволяват да са над закона за жалост. Той лайф е за хората, които са принудени да живеят, за да могат, смисъл да живеят по най-обикновения начин, е тук навсякъде около нас. И той е за тях да им каже как могат те да се направят спокойно сделката, без някой да ги измами, без да им открадне парите. И, примерно, някой да им даде полезна насока. Хора като Левон, брокера не му пука за тях, нито му пука за министъра, който играе някакъв протекционизъм. Аз съм тук в ежедневието сред обикновените хора, живея с тях, работя с тях и помагам на тях. Отговорих ли ти? Благодаря за мнението, аз съм там коня. Действай, не го мисли много. Когато имаш такъв имот в такъв период, времето ни ти е приятел. Не е ок за хлапетата. Да, да, точно това имам предвид. Според теб София развита ли е споделената собственост, за 2-3 души купуват с имот заедно? Ами между другото има компании, които го правят това нещо. Те се наричат фондове, които примерно обединяват и повече хора в покупката на един имот. Примерно да речем ние сме 20 човека, като всеки от нас има по 5000 евро. И има компания, която управлява целите процеси, нали, по събирането на парите, по придобиването на имота, по правенето на ремонта, по отпускането на найма, след това по разпределянето на парите или примерно по продажбата. Има такива компании. Въпросът е, че там, нали, ще печелите много по-малко, отколкото го правите вие, собствено смисъл отделно. Другото, което е,
Не е никакъв проблем трима човека да се обедините, да си направите едно ООД, чиято цел на ООД-то ще е да купите апартамент, след това да го препродадете или по някакъв, с някакъв договор да се регулирате взаимоотношенията. Ако някой има подобен интерес, ще ви свържа с адвоката ми, той е изключително добър и 100% ще може да ви помогне да застрахова на всеки интересите. И действате. В смисъл не... Практика е това, да. Цел за запазва част от инфлации. Точно така, да. Надя, благодаря за отговора. Ще се чуем скоро. Надя, в сайта ми www.nechev.bg има телефонния ми номер. Звънете смело. За или против ипотечен кредит без самоучастие? В много от видеята сега съм казал, че да теглиш кредит без да имаш самоучастие, това е самоубийство. Защото ти трябва да имитираш самоучастие с потребителски кредит, което е забранено от закона, по принцип. Но нямаш ли ги парите и наложи ли се да комбинираш няколко кредита, за да купиш този имот, първото, вноската ще е прекалено висока, и второто, което е, почнат ли да се дигат лихвите, ти ще го усетиш първи, защото в потребителския кредит ще е много по-осезаемо ръста във вноската, отколкото в ипотечния. Така че нямаш ли парите за самоучастието, нямаш ли парите за нотариуса, поживей под наем, спестявай, продай селски имот, продай нива, продай нещо непотребно и вкарай парите. Обаче да комбинираш няколко кредита, за мен е самоубийство. Нали, освен ако, примерно, нетният доход не е, да речем, 8-10 хиляди лева, комбинацията от кредити не е 3 хиляди лева, тогава, нали, окей, има изключения. Обаче, колко хора могат тук да се похвалят с нетен доход 10 хиляди? Само един човек от домакинството. Казвате, че има таван, след които искат залог. Какъв е тавана? Малко по-рано в видеото казах, за всяка банка е различен. Има банки, които според профила ти могат да отпуснат 50, 60, 70 хиляди, повече от 70 хиляди лева. Аз не съм виждал да се отпуска потребителски кредит. Това го казвам от практиката. В практиката не съм виждал да се отпуска повече от 70 хиляди лева кредит. Така че, ако профила ти обаче не го позволява, могат да отпуснат таван и 40 хиляди. Какво мислиш да се отдават стаи под найем дългосрочно, защото в момента хазяина ми отдава стаи под найем? Ами това е един много добър вариант, ако имате голям имот, който сте го наследили и по някакъв начин сте го получили, да го разделите примерно на стаи, като на всяка стая примерно взимате, да речем, имате 4 стаен апартамент и правите, нали, 3 спални, 4 и да речем хол с кухненски бокси, на всяка стая примерно искате 400 лева наем с включени разходи за абсолютно всичко, т.е. хората, които живеят, плащат 400 лева във всяка стая. За работници ще се намерите, за студенти ще се намерите, обаче амортизацията там пък е по-голяма. Така че отдаването на стаи аз по-скоро би го избегнал, защото хората, които наемат стаи, ги наемат за кратко, наемат ги за малко, не ги пазят по много. Нормалните наематели търсят самостоятелно, търсят спокойствие, търсят те да си правят каквото си искат вкъщи. А пък сега, ако живееш с още трима различни човека, които познаваш слабо, нали, малко ще е кофти, ако излезеш гол от банята. Най ми изкарал много пари. Благодаря, стойчо, мерси. Възможно е това в България, защото в Англия е много по-популярно. Ами, възможно е, в студентски град се случва, смисъл, аз даже имам няколко познати, които имат такива имоти, които точно по този начин голям имот, разбит на малки имоти, дава стаечка по стаечка по стаечка и си прави някакъв нормален наем. Така че всичко е възможно. Въпросът е да имаш имота. След това от него да вадиш пари, всичко е възможно. Ти може този имот да го разбиеш с общ коридор и всяка от тия стаечки да я направиш готина, нали, използване на общата баня и такива неща, пак да ги пускаш на Airbnb с общо ползване на баня и туалетна по 15 евро на нощувка. Примерно е такива стаечки. Ако един апартамент има 4 такива стаечки, сметни. Абе, има много варианти. Много, много, много варианти. Има обаче да купиш голям имот с цел да го даваш по стаечки е тъпотия. В смисъл поне в България. В Англия може да е окей, в България не е така. Народопсихологията ни е различно от тая на британците и поради тая причина, според мен, е тъпотия да се вземе голям апартамент, само да се отдава на стаички.
Защото, нали, пак зависи какъв таргет на имате да целиш. Така, няма коментари. Беги миси юка.тр. В началото мисля, че беше с бач, който имаше единица, а сега баджът има тройка. Възможно ли е това да не са лайфовете, в които си участвала, а бач да се дава спрямо активността, която имаш в лайфа? Не знам. Едно момче ми правиш забележка, че всички видеа съпрозявам. За момента не съм съпрозявал нито веднъж. Ники, много време ми отдели. Толкова време не си прекарвал с мен, може би от танковата бригада, като бяхме. Благодаря за което. Няма представа за баджовете в TikTok. Ето виж, Ники каза, че са за активност. Кристиан Филипов Левски или ЦСКА. Сега, понеже няма много въпроси, ще се позволяйте да скажем една история. Като бях малък, бях ЦСКА. И бързам 2002, мисля, че беше 2003 година. Играят Левски и ЦСКА. И аз съм обещавал на татко да гледам матча. На един от моите най-добри приятели също бях обещавал да гледам матча. И с татко се бях разбрал да гледам първото по време, с моя приятел второто по време. И Сливен не е много голям град, което ми позволява, нали, за кратко време да се предвижа на другото, смисъл да догледам второто по време. И толкова бързах, че без малко да прегазя едно дете, паднах много лошо, изкълчих се раното и догледах мача в спешното. И мача свърши 2 на 2. Аз се скълчил рано, положив там агония, гледам ЦСКА Левски, защото съм запален ЦСКАр. И от 2002 година, вече 20 години, вкъщи в хола да играят, ще им схвърлят топката, ходят си играят някъде другаде. Български футбол не гледам, защото българския футбол е ужасен. Шепа хора правят много пари на гърба на хора, които могат с таланта си наистина да се развият, обаче не се развият, защото избират да останат тук. Ужасно е мнението ми за българския футбол. И поради това обичам да гледам Шампионска лига, защото там играта е много по-различна. Като гледам Шампионска лига, футбол е цветен. Като се пусна на български мачове, футбол е черно-бял. Та на темата ЦСКА Левски, преди 20 години бях ЦСКАр. Сега се обмислям дали да не стана славист, защото стадиона на Славия е много близко до вкъщи и мога примерно да ходя да гледам мачове там. Обаче май няма да стане. Бадже е само за определения лайф. Бадже цифра 1 значи, че човека е гледал най-много време и така нататък. Аха, сега разбрах. Значи, аз си мисля, че хора, които са гледали предходни лайфове, са се включили и пак и така нататък. И мисля, че на тях дава бадже единица. Или, примерно, бадже двойка, защото е гледал 2 лайфа, бил е част от 2 лайфа. И после тройка, защото е бил част от трилафа и така нататък. Абе, опознаваме се още с този TikTok. Виж, аз съм синица, защото най-дълго време е онлайн. Еми, виж, вторник и четвъртък около 8:30 се включвам. Ако почиваш по това време, може е така да си пускаш да следиш, защото хората питат интересни неща. А пък ти знаеш, нали, че ако нещо лично те интересува, винаги може да не се обадиш. И смисъл, няма никакъв проблем. Ще дам какъвто съвет ти е нужен. Дори мога да ти помогна за доста неща и в Сливен, на кощи се, смисъл, близките са там, имаш нужда, примерно, и от кредити, и от добър брокер, и от... Без доста контакти мога да ти помогна и в Сливен. Така че, ако имаш някаква така лична нужда, номера ми е публичен. Моя активност, както ако си гифтър. Някакви хора ми дадат някакви стотинки и ми пишат след това, например, че съм получил 3 цента. Ама не знам как да ги похарча. Би ли разяснил защо е самоубийство и потечен кредит без самоучастие, ако вноската ти е поносима? Евгений, вноската колко време може ти е поносима? Как може да си гарантираш, че вноската ти следващите 5 години ще е поносима? Ако потребителският ти кредит от лихва
5% или 4% стане на 15% в рамките на следващите 5 години, знаеш колко ще стане вноската? Защото потребителският кредит е с много по-висока лихва спрямо ипотечния и за много по-кратък период от време, което прави вноската много по-осезаема и чувствителна при някакви промени. Без значение нагоре или надолу. И ако не си в IT сектора и можеш да си гарантираш, че заплатата ти ще расте стремглава нагоре, т.е. да елиминираш тия фактори, защото аз познавам хора, примерно, които са държавни служители, които за последните 5, 6, 7, 8 години заплатата им е мръднала с 200 лева, което, нали, ти знаеш на фона на инфлацията, за какво става? Просто тия 200 лева, че те вече работят за по-малко пари, отколкото са работили преди толкова години. Обаче са държавни служители. И като са комбинирали няколко кредита, и геш какво става? Забавление. На кредитите им расте вноската, а заплатата не мърда. И заради това за мен е самоубийство. Значи, като правиш нещо, ти трябва да си подготвен за него. Представи си, че зимата излезеш по къси гащи и по къс ръкав. Е, това е да си купиш имот с 2-3 вида кредити и да ги комбинираш на база моментния си доход. Защото, нали, ти съдиш на база моментния си доход и теглиш кредит, който обаче за 30 години ти е гарантиран. Потребителският е за 10, нали, ама пак ти можеш да си сигурен, че след 3 години ще вземаш същата заплата. Абе, много дълга е темата и при всички положения за мен не си подготвен по подходящия начин, ако нямаш самоучастие. Така, колко време от днес смятате на предназначението на земя? GGBG не мога да ти отговоря на този въпрос, мога да ти дам контакт на геодезист, с който да го обсъдиш. Мисля, че той може да ти е доста по-полезен. Да, и талантливите деца без пари нямат шанс. От чуждестранните отбори, кой избираш? От чуждестранните отбори, от малък симпатизирам. Смисъл, аз не познавам местните им дербите, може да симпатизирам на враждуващи отбори. Обаче от Англия, примерно, винаги съм симпатизирал на Манчестър, на Арсенал и на Ливърпул. Защото са червени и като малък, в смисъл от ЦСКА, това и това, Челси и примерно Манчестър, никога не съм ги харесвал. Байер Мюнхен от немското, ПСЖ от френското, Аякс от холандското, Ювентус от италианското, Барселона от испанското. В смисъл комерциалните отбори, защото не познавам по-малките отбори. Обаче, примерно, имам един любим матч, който беше между Милан и Ливърпул 2005 година, финал на Шампионска лига. 3-0 за Милан. От 62-та минута беше 3-0, до 70-та минута стана 3-3. Това беше просто брутален обрат за 7 минути, 3 гола да вкараш на италиански отбор. Поне аз като подраствах, италианските отбори се славяха с много брутална защита. И аз бях е така. В смисъл не вярвах какво се случва, защото и двата отбора ги харесвах. И спомен от преди 20 години почнах като възрастните хора. Така, беги. България се отдават само на студенти. Не е вярно да мя. България се отдават на най-различни хора. Семейства с деца не имат имоти. Много работещи хора не имат имоти. Студента въобще не е толкова основен двигател на пазара на наймите. Ама въобще. Да, така е и на индивидуални хора. Интересно и полезно. Благодаря, Ники. Ако ти изпращат по-скъпи гифтове, ще е друго. Ама те да ги изпращат, аз буквално не знам как да ги похарча. Разликата между ипотечен и потребителски кредит. Най-кратко казвам, ипотечния кредит имаш залог, имаш ниска лихва, имаш дълъг период на плащане. Потребителския кредит нямаш залог, имаш висока лихва и имаш кратък период на плащане. Ипотечният кредит може да е до 35 години, потребителския до 10. Така. GGBG, смената на предназначението в най-добрия случай 6 месеца, но най-често около година. Аз имах случаи, в които 18 месеца едва му правих едни 4 квадрата, които при грешно заснемане на имота са получили като разлика. 18 месеца, така че зависи много къде според мен. Така, защо да е по-ефтино, но как ще се
Напаснат хората, които ще живеят. Да, това е за отдаването по стая. Сега сложих слушалките и гласът идва само от лявата. Не знам защо гласът идва само от лявата. Между другото, може би трябва да апдейтна това нещо. В смисъл, това е външен микрофон и ще вляза в настройките да видя защо идва звука само от лявата. Между другото, в някои видеа на мен ми струва, че има такова. Може да се действа с ипотечен кредит в друг град. За ипотечен кредит мога да се действам за цяла България, мога да се действам и за хора с чуждестранен доход. Така че, който има нужда от ипотечен потребителски кредит и рефинансиране, да се свързва с мен на телефона ми, на имейла, на Viber-а и аз ще реагирам по най-добрия начин и гарантирам ви ще получите една от най-добрите оферти. За имоти мога да се действам само в София. Но за ипотечен кредит цяла България. Здравейте, тук е Нейчо. Така, Англия, случва ли се да се свързват хора от TikTok с теб? Да. Аз вече имам доста клиенти от TikTok, между другото. И за ипотечни кредити, и за покупки на имоти, и много консултации. Хората се свързват, възползват се от това, наистина, че консултациите са безплатни. Запознаваме се с някои, ставаме приятели, с други просто се виждаме, обсъждаме някакви неща и се продължаваме всеки по пътя, нали? Както казвам, консултациите са безплатни, така че да ми се обажа, да поговорим 20 минути по телефона, аз съм окей, в смисъл. Моята работа е да говоря по телефона. Както и другите ги няма, използваш общи части само аз. Да, бе, ама другите ако ги няма. Окей. Последни 5 минути, часа е почти 10. Яна, моята дъщеря, ще трябва да превземе банята и ще стане много по-шумно зад мен, защото тук е родителската спалня. Така че, който има някакви въпроси, има възможност да ги зададе. 3800 лайка. Благодаря за всеки един от тях по много пъти. Благодаря на всички, които задават въпроси. Благодаря на всички, които са много активни. Ники, много се радвам, че най-вероятно остана до края. Жоро от Овча купил, обаче изчезна. Усетих го, защото по едно време стана много пасивен. За относно отговорите, който е активен, смисъл, който има въпроси да ги задава, това е целта на лайфовете. Да, грешно ли е да потърсиш съдействие от няколко брокера 4-5? Ами, грешно ли е 4-5 зъболекара да ти оправят един зъб? Грешно ли е 4-5 майстора да ти оправят спирачките на колата? Грешно ли е да наемеш 4-5 майстора да ти оправят банята в къщи? Какви ще тия майстори, които ще се съгласат да работят на парче? Той да свърши първа част, другия друга част, третия трета част. Колко тия майстори ще вземат на сериозно? Колко тия майстори ще свършат работата качествено? Колко тия майстори ще заслужат парите? Ще получиш ли качествена услуга? А? Само виж как... Ей, къде ти е коментара? Евгений, виж само как с няколко въпроса мога да ти насоча според мен, да ти дам отговор според мен, без да дам отговор. Ако искаш, ти се срещнеш 4-5 брокера, направи им интервю, прецени кой е най-подходящия за тебе и работи само с него. Но не с 4-5 успоредно. Те не се състезават за тебе. Ти за тях си клиента, за който ако остане време, ако се сетат, тогава ще работят за него. Звънни ми утре да ти обясна точно за това нещо, за кой става въпрос, защото пак мога да говоря много време. По всяко време ли може да свържем с тебе? Мариан Миладинов, звъниш от 9 сутринта до около 8 вечерта. Ако не ти вдигна, ще върна обаждане или ми пиши в Viber. Събота е неделя, почти телефона ми не е пред около мен. Така че 11 часа в денонощието съм на разположение. Дамяна, лека вечер. BGMissyUK.tr. Благодаря, че остана до края.
Взехме квартира под найем Хаджи Димитър преди 2 месеца. Благодаря, Нечо, много сме доволни. Ето, някой преди малко питаше дали някой се свързал с мене от TikTok. Радвам се, че квартирата много ви харесва. Между другото, хазаите ви са изключително готини. Много ще сте доволни. И комплексът е много хубав. Благодаря, че сте клиенти. Ако имат някой приятел, който има нужда от моите услуги, за мен ще удоволствие да помогна. Тук сме и изкарах се приятно в лайфа. Има какво да се научи. Мерси, Ники. Между другото, Ники, Стефан Динков, ако го познаваш, той е на голямата сестра на жена ми, мъж. Имаме общи познати. Но ако майстора не е точно не сетиш на късен етап, затова предварително се срещаш с няколко майстора, търсиш обратна връзка от хора, които са ползвали услугите им, караш ги да ти покажат неща, които те са направили и преценеш, нали, дали това е точният майстор за тебе. Може два през нощта да му звънеш, то човека няма личен живот. Два през нощта човека е телефона на без звук. В смисъл пък аз след 8:30 не дигам, защото според мен е... Ей, видяхте ли го комара, бе, братче? Това вика не е от уния комари, вика, които кат кацнат на оградата, ги лая кучето, вика, ми два комара носят те на кия сирене. След 8:30 за мен е звънат само ненормални хора и хора от Сливен. Браво, отговорът е точен на място. Благодаря. Евгений, звънни ми. Лека вечер, беше много интересен и полезен лайф. Благодаря. Благодаря на всички. Как да не го познавам. Преди години прекарахме часове на телефона с него. Ето, виж, имаш обща тема за разговори с него и с мен. Смисъл... Да. Приключвам. Благодаря на всички. Четвъртък 8:30 ще се включа. Той лайф ще го запазя и ще създам канал, в който ще го публикувам, който канал ще ви уведомя за него по някакъв начин. Може и в някои от лайфовете да ви кажа. Беше намерен начин как да си го кажа. Така че, хубав вечер. Благодаря за харесванията, благодаря за споделянията, благодаря за коментарите, благодаря за вниманието. Пожелавам на всички ви една приятна вечер и една уникална сряда, четвъртък, петък, в смисъл един уникален остатък от седмицата. Четвъртък пак съм така.